че това започва, тази пръстовка започва, да кажем, от Ми. Както е на река Валите Ми, тук значи трябва да е Ла, Ла диез, Си. Но, да кажем, мислим си за пръстовката на река Вала. Тук да сме свикнали да е Ми. Това е Ла кавал. Но за да не става объркване, си представете, че е Ре. Така. Като затварям всички дупки, от девета дупка излиза Ре. Или Де. Като отворен става Ми. За да направиш Ми бемол или Ре диез, трябва дупката да се полузатвори или полуотвори. Може така, може и така, което иска. Така по-мързеливо. Карма му се казва това. Кавалджиите се оплакват за тази дупка и гледат да не свират, да не свирят в Ре диез гамата или Ми бемол. Защото ги мързи да отварят отвора на половина. А бансурито, целият инструмент е на полуотвори и четвърт отвори, изобщо източната индийска музика. И така, да кажем, той е макам, който сега на телефона не го открих какъв е, ще го намеря по-късно. Започва от Ми. Интересното, че горе, тук започва Ми. После това е Фа. Сол. Сол диез. На горния регистър Си. До. Ре. Ми. Значи тия пръста свир... не е Ми, това е Ре диез. И за да отворим Ми трябва и този пръст. Обаче, става едно напрежение. И когато не завършим горе на същата нота, от която сме почнали, същия тон Ми, а горе завършим на Фа, става едно разрешение. По-успокоително. И затова този тон блуждаещ, непостоянен. Използва се единия път да стигнеш до там, да създадеш напрежение, вече да го успокоиш, като дигнеш на Фа. И демонстрация. Значи, ако вземем началния тон Ми, горе няма да свършим мелодиката на пак на Ми, ами на Фа ще бъде. Това е много странна зависимост, но това е музиката. Както ти приляга и както ти идва.
може да се започва от различните степени. Значи, гледаме отгоре, по принцип, ще трябва да, нали, тук стартовия тон е ми. Тоналността така. Но тук са някакви странни зависимости на слуха. Не на самата музика, на инструмента. Даже на връщане надолу пак не приляга да е тоника този тон. Тона над тониката, над стартовия тон. Значи тук свирим тия трите пръста симетрично, на долната и на горната, и на долния и на горния регистр. И с тези трите пръста може да свирим много темички, които са ни са набили в слуха по сватби, по кръщенета, но брански, при чавета и всякаква музика. Заблело ми яганце или провикнал се Николчо, също се изсвирва в тази пръстовка.